Не съм сигурен колко филма режисирах за последните няколко години, но съм сигурен, че те всички разказват една история. Тази история е за вас. За теб. За изгубилите надежда. И за тези, които знаят къде да я намерят. За тези, които прощават. И за тези, които биха дали всичко за още един шанс. За тези, които нямат друг избор. И за тези, които не забравят, че утре винаги е нов ден. За наранените, които се питат защо. И за онези, които се борят въпреки че. За тези с мокрите обувки и за тези без обувки. За тези с изгладените ризи и за тези с единствената риза. За обърканите и за тези, на които това не им пречи. За тези, чиято душа вътрешно танцува. И за тези, които не могат да оцелят ритъма. За тези, в които вътрешно все още живеят деца. И за тези, които няма търпение да пораснат. За изгубилите смисъл и за тези, които сега разбират защо. За тези, които не могат да заспят и за онези, които не искат. За самотните и за търсещите семейства. За пътуващите в студения вятър и за тези, които предпочитат топъл чай вкъщи. За мечтателите, за закъсняващите, правостоящите, тези с нощната смяна, последните, изгубилите се и всички други пъти. Тези истории са за вас, за теб. Не си сам. Не си.